Здравейте! Казвам се Стефан Цеков и искам да ви разкажа за моят проект Кът за развлечение на най-малките от нас. Едно място, където ще могат да играят и да учат едновременно, точно така както правихме и ние преди време. Именно затова смятам, че една нова детска площадка, където малките деца могат да гладуват, би бил прекрасен подарък. Именно затова стартираме съвместна кампания по набиране на средства за изграждане на комбинирана детска площадка. Проектно тя е предвидена за деца от 3 до 7 години и ще бъде разположена на площ от 85 квадратни метра. Предвижда се да има люлки, клатушки, парзалки, които ще допълват визията на новата детска площадка и ще вдъхнат живот на стария двор. Освен това ще има модули със специфичен образователен характер, като по този начин децата ще могат да учат и да играят. Палитрата от цветове на люлките и катерушките, които ще бъдат направени от естествени материали, е избрана така, че да провокира детското въображение и да влияе върху детската психика. Нека дарим усмивка на нашите деца.